И както обичам да казвам, когато един човек е добър и Господ му помага. Успяхме да наслагаме семето за покривната култура и дъждът заваля. Успяхме и тук да фрезоваме и да сложим семе. Така пиперчето. Опа! Някой си забрал топката. Тук фрезовахме и сложихме семе за покривна култура. От татъка също е фрезовано и сложено семе за покривна култура. Абе, общо взето, днеска доста работа свършихме. Вече съм мокър като кокошка, не е проблем. Дъждеца нека да се вали. Има нужда от него. И така, приятели, остава единствено да се измия фрезичката, защото цялата е в кал. Ето я каква красавица е. Кална, мръсна, мокра, от револяк. Ама си и бойна машина.